Здравейте, аз отново съм тук, Георги Николаев, и днес ще изпълня няколко предизвикателства, което едно от тях е на Stave Choose. Почвам първо с него, защото така съм направил. Неговото предизвикателство е кажи какво има в твоята чанта или нещо подобно беше, не мога да сетя в момента. Ще опитам да го изпиша отдолу и нека да започваме, като съм с такова чантата, да се разставя. Ето ми е чантата, тя е доста малъчка и като за начало имаме очилца, едно очилца. Ще оставим първо. Имаме един дезодорант, го поемаме, още един дезодорант, поемаме още един. Така, оставим долу, имам подпоне, друго корона на презервативи Durex, задължително, виришка за колело. Имам си и ароматизатор, да не съм вмирисвам така малко да напръскам. Малите няма нищо друго. Имам си пяна за бръсене. И то май друга остана още едно. И да, дрелка си имам. Чантата така за всеки случай. Ако трябва някъде в пътя. И то друго няма. И мисля да започвам с второто предизвикателство. Менталиста. И той ми казва вземи смеси оцет, олио, сол и сок от лимон. Така, това ще го направя. Обаче е менталист. Или нещо там се казва, като се пише. Няма да сложа лимон сок, защото няма. Ето тук малко чоколада, какво да направим. Ето, сега да ви покажем. Ето. Право си като винце. На здраве. Следващия, което ме предизвиква е нервака нервака. И той ме кара да смеся сода с оцет и да го изпия. Следващото, което е гадно пак. И ще го смеся пред вас. Ето е содата. Така, ето го и оцета. Така, ето, смесвам. Виждате, че шупна. Ще го изчакам само малко да супни и е време да го изпие. Това е добро. Така, следващото. Очаквайте как ще имаме яйца. И нали, ако ви е харесало и така нататък, харесайте, дайте палец нагоре. Абонирайте се, коментирайте и така нататък. И довиждане от мен.